Женската сексуалност е сред най-важните произведения на една от големите фигури на френската и световна психоаналитична наука, Франсуаз Дото. В книгата Дото развива своята концепция за неосъзнатия образ на тялото, който се формира в ранното детство и определя начина по който човек се отнася към своето тяло, към другите и към света. Авторката анализира различните етапи на развитието на женската сексуалност от раждането до старостта, която зависи от способността на жената да се открие като субект на желание. Книгата Женската сексуалност е предназначена предимно за специалисти по психоанализа, но може да заинтригува и всеки читател, който иска да научи повече за психологията на женската сексуалност и за влиянието на неосъзнатия образ на тялото върху личностното развитие.